Наскоро бях в Египет. Викам си, трябва да си взема нещо за спомен от тук. На един скрит пазар намерих една ладийка на Озирис. Затова химиците са измислили двукомпонентно лепило. Активаторът е в отделен флакон. Първо напръсквате едната повърхност. Отиди на videobrain.tv и гледай без прекъсвания. Нанасяте лепилото от тубичката върху втората част и пак можете да не бързате. Лепилото ще започне да се втвърдява едва когато се допре до напръсканата с активатора повърхност. Притискате двете части една към друга, задържате и готово. Любимата чаша е готова. Да знаеш как, ти показва полезни съвети за ремонти и работа с инструменти.